Здравейте! Снимам за Велик ден. Какво съм изплела? Две петлета в червено и четири пиленца. Ако ви харесат и искате да си ги закупите, може да пишете в коментари, за да се оговорим къде да ги изпратя. Аз ги изпращам с иконт или лично предаване за Пловдив и региона. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!